Iowa Board. Thus is a bit of a report, David. Na predlagame našte rodi, da iskazam našte blagodarenje. Gospodine, te molime za tvoje pomazanje vrš tvoje sabranje. Amen. Za tvoje dejstvo, duši sveti. Molime te da dejstvaš i da utešavaš i da izobličavaš i da nasrčavaš i da izcerjavaš onih които imat nužda. Молиме Те, бъди милостив, бъди между нас, Господи, прости ни, което сме се грешили до този момент, защото сме човеци. Помни ни, Господи, в Твоето небесно царство, да не загубиме вечния живот, така да живеем, че да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Амин. Помогни ни, Господи, защото сами не можем да се справим. Да, Господи. Ние те молим, Господи, за съвършено и царение на брат Панталей и докосни се до гръбнака. Амин. И цели, костите му, ставите му, от тебе се крушени, казва цар Давид. Молиме те, Господи, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Амин. Молиме те, Господи, за вас, кои се страва, да се разреши проблема с твой апартамент. Молиме те, Господи, за сестрата Верушка и нейните две дъщери, Господи, имат нужда от Твоята защита, помощ и подкрепа. Молиме Те за Симеон, за смирение и кротост. Молиме Те за Владимир. Молиме Те за Явор и целия му дом в Америка. Молиме Те, Господи, за брат Димитър, за в Чикаго и целия му дом. Молиме Те за брат Никола в Чехия и дома му и зимовете му. Молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри в Северна Корея. Защити ги, опази ги, не допускай да избухнат, да изгорят в плаваците на войната. Молиме Те за ония наши брати и сестри, които са преследвани, гонени заради името Ти. Господи, помилвай ни. Не знам какво означава този сън, че трябва да си дигам сергията от това място да се преместим на друго, но Ти знаеш, винаги до сега си се грижил, за това вярвам и да напред се погрижиш. Господи, благослови Васко и сестра му да се вразумат, да си разрешат проблемите като брат и сестра и да не се карат. Също и Сашо и брат му, да се разрешат проблемите им. Моля Те, Господи, да ни обадиш от лъжи пророчески дух, за който вилне в целия свят. Молим Те да обадиш Панчо и брат Христо в откровенията, виденията. Не допускай да се намесва него, техното мнение, да не се намесва лукавто. Но Ти говори, Господи, колкото и да ни е неприятно това, което говориш, ние ще усетиме, че Ти говориш истината. Молиме Те за тази небесна телевизия, която си ни обещал на нашите събрания. Благослови всеки един от нас, помилвай ни, ръководи ни, пази ни, бъди с нас, Господи. Впрочем, Ти винаги си с нас, но помогни ни ние да бъдем с Теб, защото Ти ни обещал. Аз съм с вас до свършика на века, но века не е свършил. Но помагай ни ние да не се отклоняваме от Теб, за да ни бъде добре, където и да отидем. Благослови брат Петровия в това пътуване. Бъди с него, строй пътят му, да намери Божието благоволение и благоволението на хората, с които ще се срещне. И всички други, които пътуват по въздух, по море, по суша, упази всички наши братя по целия свят. В Твоите ръце се оставяме и те молим Ти да ръководиш това събрание по клон на името Ти. Амин. Така, за брат Пантелей, един войник с висока черна шапка, с червена униформа, с един апостол пънат, като струна и пънат. И за тези двамата брат и сестра, които се борят за апартамента,
Значи на стрелбищата има едни мишени, които се въртат и стрелят с пушката да оцелят някаква цифра, за да откачават нещо. Е такава мишена. Да, да, знам. И като оцели, получава награда. Това, това е причината. И Васко иска да спечели, и сестра му иска да спечели от делбата, а те трябва да загубят. Кажи на сина ти, сине, загуби в тази делба, Бог от друго место ще ти го даде. И той го даваше, обаче тя не иска да дави това да направи, защото трябва да плати там някаква сума, и трябва да плати там за самото това. Нека го направи, но нека го плати. Колко е тази сума? Тя е сигурно 2000 лева трябва да даде. Може само човек. Трябва и да даде малко. Той всичко направи. 2000 лева за прехвърляне на апартамент. Да, брат, е това. Големи са сумите. Големи са сумите. Абе, разбирам, бе, ама да се разберам. Тя ще трябва, значи ако е някой ще го гони, Васко ще го търси, да иде тя се храни. Той не може да иде да иде тези пари. Всичко уредено, някой не е нещо уреждано по мен. Всичко уредено, само тия пари да се дадат. Еми да, тя не иска, тя не го прави. Ако може, той да ги даде. Да, и всичко тя да си вземе на добро. Брати, сестра, какво да ги прави? Тя... Сега, ние се молихме, сега. Само се молихме. И истината е, че ако апартаментът остане и предаде под найем, ще печелят много сложно. А може да го изгубят, защото те може да го изгубят, защото те ще както така да бира и горе се спира, а надел ще пускаме да пише оплаща и може да се вземе, защото е рапнеска държавата. Защото и това преки... Ай, как ще го вземе държавата? Ама искам да спечелят един и другия. Това е. Знаеш какво се прави? Дава се апартамента под найем и делът. Брат Панчо, казвам какво виждаме. Вижте какво чувам, какво вижда дядо на двамата. Внимавай. За мене и за пророк. Да. Значи една така ръка от тук, така светеща. Светеща. И нещо движеше надолу и приличаше точно като шалтър. За едно надолу го си. Като? Шалтър! Преклал! Е така отгоре надолу и долу като стигне и ръката се... И изключва лъжа пророческите дупа в нас. Аз така го тълкувам. То беше черно и тя се дръпна ръката. Черно. Свали го надолу, ръката светеща, свали го и се дръпна. А искат да ни хорото в тита, я. Искат да ни, защото шалтера като се дръпна надолу, светлината не изчезва. Еми, то мина. Точно така. Изчезва лъжепророческата, така го? Да. За него виждам брат Петър едно като пресно яйце и се проби една дупчица. Аз викам сега това яйце, ако е пресно, трябва да си. Обаче след малко си показва едно пилнице от яйцето. Но, нямам проблем. Това виждам за него, но за момент това го виждам за 2-3 секунди. Казвам само какво виждам. За погодато... За теб. Марината беше с братята в Северна Корея. Да. Един киноекран, целия с венци, с цветя, е така, като рамка. Нали, някой път по празници се слагат такива цветя на... Дай Боже, Господ да разреши за се намеси. А при молитвата за нашите сънародници по целия свят е един морски факт. Светеш така. Еми, Господ пази нашите. Ама ние трябва да се молим също и да имайте предвид, че това, което ние не се молим сега. На мене Господ ми се казава отдавна, нямаше проблеми. Молете се за Русия и Украина, молете се за Русия и Украина, молете ние. Молихме се един път и край. И видехте какво стана. Изтрепахме се там. За Крим, за не знам кои. Те още се трепахте. То Крим въобще не е нищо там. Тихо мълком го завладях. Става въпрос, че ако бехме се молили усърдно, нещата можеха да се променят, защото Господ като каже, вие да се молим, ние се молим, защото нямаме никакъв интерес, аз нямам никакъв интерес ни за Крим, ни за Украина, ни за Русия. Не ме интересува.
Ама ние трябва да се молим. И тия молитви отиват при Бога. И тогава Бог праща ангелите си и почват да действат там между управници и така нататък. Така че и за Корея, молете се, за Северна Корея има така, нали, информация, че има около 40 000 християни там. Да, дай си Боже, това откровение, дето има, че ще бъде опустошение, унищожено Северна Корея, значи 40 000 християни загиват. Ама те може да са от невинно загиналите, които трябва, които ще влязат по престола на Бога. Вече нещо се добре. Наши повидения имам. Чакай, видения от това. Не, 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 просто когато се молеше за нас, за мен и за брат Ханчо, за лъжа пророчески духове, да не ни хващат, аз си спомних, че Господ Исус Христос говори в едно место. Пазете се от лъжа пророци, които идват при вас като вълци грабители. Ето Господ Исус Христос тази дума грабители използва. Като вълци грабители идват при вас. Ай, какви грабители? Не знам, така как Господ Исус Христос. Как идват. Идват тук пророците и казват, няма да ми слушате в Петър Велев, ще дойдете на нашето събрание. Това са гръбите. Ще го намеря и ще го прочета. Това е задачата. Само сме ние правите, ние сме истини, ние сме правия път и така нататък. Сега, не се измъквайте, много е страшно. От пророк да станеш лъжи пророк. Кога изпълнява, ставаш лъжи пророк? Тогава, когато не търсиш Божията воля. Когато не търсиш Божията воля, търсиш волята на човек. Разказвам ви една история. Едни момичета дойдоха при мене. Едното майката го води и казва: ние ходиме на магистралата и проституираме. И парите, а там чужденците ни дават златни предмети, ги даваме в Божия църква, за да се построи там до, как се казва тази улица? Васил Друмен. Васил Друмен. Васил Друмен. Да се построи на Васил Друмен в Божия църква. И аз им извадих от Езекиил, не помня коя е глава, 23-та, ако не се лъжи, и там пише ли 23-ти стих беше: не внасяй Божия дом на никаква цена, на никакъв оброк, заплата на блудница и на псе. Прочетах им на тия момичета и ме среща един от братята от Божия църква. Абе, ти какво се бъркаш къде не ти е работа? За какво става дума, бе, брат? Ами е, казал си на тия момичета там да не внасят тия златни предмети и така нататък. И аз го казвам, точно това ми е работа. Тие момичета идват да ме питат и аз трябва да им кажа какво пише Божието по този въпрос. Въпросът, който те ми задават, моята работа е да им отговоря. Нема да се бърка, защото ще пострадаш. Така ли? Защо трябва да става? И на конференцията, на следващата конференция в НДК имаше конференция, но не само от Божия църква, някакви бяха дошли от някъде. Ме среща една сестра. Ти ще пострадаш, теб Господ ще те накаже. Викам, защо ще ме накажа? Тя се замисли да каже за какво ще ме накажа. Ами защото си писал някакви книги, за това ще ме накажа. А тя беше на голема почет в Божия църква. Айде да ви кажа, грозно се казваш. Познавам я много. Пророчето, ставаш и пророкуваш. И свърши конференцията, аз се прибрах, сестра Марта ми звъни по телефона. Брат Петре, моля те да простиш на сестра Грозда. Какво да й проста? Еми тя да е заплашила, че Господ ще те накаже, обаче като е свършила конференцията, по пътя, когато да се прибере, паднала и си чупила крака. И се е сетила, че какво е казала? Бог не е казал, че ме накаже. Някой друг. Някой друг е казал.
Ти си пророкша, ще му кажа, че Бог ще го накаже. Разбрахте ли ми, пророци? Нема да изпълнявате човешки воли. Нито вашите воли, нито човешки, нито моята воля. Когато Господ говори, трябва да се каже истина. И затова ви казвам, не дейте коментира, не ми казвайте, виждам стол, виждам брабче, виждам това, виждам яйце, виждам пиленце излиза от това, брабченце и така нататък. Защото е страшно. И знаете ли какво стана с този човек, който ме засече тогава? Сестра Пенка, Желева, сънува сън. Иди му кажи да се покаже. Тя отива и му казва, брате, сънувах сън, Господ ми казал, да ти казва. От кого да се покая? Кого ще покая в нас? От кого да се покая? Кажи ми, от кого да се покая, де? Толкова. Тя си изпълнила задължение. И друга сестра, която е много е страх да го каже пред хората, но аз и нас го казвам, но аз го знам, тя ми го казва. Този мил брат дойдоха няколко дяволи и го отвлекоха. И след няколко дни той почина. Разбрахте ли? Старшина, не старшина, ами старейшина. Старейшина на Божия църква. Разбирате ли какво става? Амбицията. Аз. Ама не може ти. И какво стана с тази на Васил Друмев, големата църква? Той на мене ми казва, аз си загуба наградата. Не, но ми казва, мисля. Таман бех дал 500 лева за тази църква там и той, ти няма да се въркаш, кой си ти е? Какво стана с тази църква? Удържавиха я и ги изгониха. Защо? Ма не може плотническа заплата да се внася и да се правят църкви. Казвам ви пред Бога, идва това момиче и ми казва, златни предмети ми дават чужденцата, други ги носа в Божия църква. Златни предмети. За съжаление, поне стана дума за тия хора, на едното момиче баща му го кара да ходи да проституира, за да му носи пари и той да пие. И това момиче ходи в Божия църква. И още едно. И пък една в Благоевград. Чудесно момченце. Сина и викаха ни да се борим. Бащата порядъчен човек. Конструктор. Конструирал е нещо и уникално в България. За първ път е направил. И тя се развежда с него. И се жени там за един пияница. И сина и от тия разправи, обладан, спи в, те ще разбера за кой става дума, спи в гробищата. Доведаха го, чудесно момченце. И пита майката, и сега, като се развели с този порядък, тя казва, мъжът ми беше много порядъчен човек. Много порядъчен. Но аз съм виновен. И всякото служение за други, какво става? Ми той не иска да работи, вика само пие, а и мен ме уволниха от работа и ме пие и ме кара да хода на магистралата. Разбирате ли кой? Тая жена ходи в църквата в Благоевград. Отива на магистралата. А тия неща трябва да се кажат, а когато се кажат, много ни боли и ти ще мълчиш. Няма да мълча. Ако на мен ми се казва, ето аз ви казвам един пример за Пачо Киров. Да не пипат парите, които им се предлагат, защото с тия пари ще влезе зло в църква. И пастир Зарев ми вика, я ела ти тук напред, аз се не направя, я го повтори. Викам, 100 пъти ще ти го повторя. Не пипайте парите, с това тия пари ще влезе зло в църква. Ей, може и да влезе зло, да, не трябва да ги пипам. Абе ти откъде знаеш за тия пари? Абе не знам, бе, аз не знам за никакви пари, бе, да пипайте парите. И след една седмица той се качи на вон. Дошъл тук един да ме плаши, че щел съм да умра, ама аз съм жив. А защото допълнително ми се каза, кажи му, че ако вземат парите, той ще умре. Ето жив съм. И какво стана? Георги Тодоров в затвора, Натанил Цачев в затвора, там го ликвидираха Георги Тодоров, Натанил Цачев му дават една бомбона и той
от затвора му почерпва, честито освобождаване, дават му една бомбонка и той пада пред вратата си и умира. Тъй му свободен, да. Тъмън е свободен. Е, какво е това? Защо не искате? И знаете ли какво направих? Викнаха ме в канцеларията. Почнаха да се карат с мен. Ти бе, ти какъв си бе? Видение, откровение, всичко това е за Стария Завет. Така ли е? За Стария Завет. Ами викам, Йосиф сънува сън, не бой се да вземеш жена. Взимай детето и бягай в Египет. Върни се от Египет, защото тия, които търсаха детето. Абе това е Стария Завет. И разбира се, вика, това е Стария Завет. Е, кога почва Стария Завет? На Стария Завет, вика, почва от Деяния на апостоли. Добре, викам. Почваме от Деяния на апостоли. Корнилий вижда един ангел, му казва, Корнилий, твоите милостини и твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. Прати при Симон Осмаря, има там един друг Симон, да дойде да ти говори думи, да не спаси целия си дом. Апостол Павел вижда един македонец, го кани ела да ни помогнеш. Апостол Йоан вижда цялото откровение. И те ми викат, ама ти за апостол ли си имаш, бе? Ама не съм апостол, бе. Не съм апостол. Влезна ли злото? Влезна. Защо? Защо не послушаха? Защото тия пари са били такива маркирани, записани и са ги изловили. А Георги Тодоров са му дали пари да си купи 4 гуми за колата. Той обикава цяла България, кръстосваше и проповядваше. И за тия 4 гуми си отиде. Но когато си отиде, аз чух глас. Георги Тодоров беше приет със арки в небето. Така че отишъл си малко по-рано, но това там е важно. Там как ще ни приема? И затова ви казвам, внимайте с тия пророчества. Ако виждаш, отиваш, казваш. Казваш, защото когато Господ ти говори, Той поема отговорността. И сега почнахме тая тема. Той поема отговорността. Иди кажи на добре чур, че ще има война между България и Югославия. Сърбите искат границата по Искъра. Иди му кажи. Хора от генералния щаб да не пътуват, защото ще взиливат самолети. Господи, как да отида на добри жур, кой ще ме пусне? Един улица Гого, номер 22, на втория етаж. Там живее професор Толешко. Кажи му да те срещне с добри жур. Отивам аз на улица Гого, номер 22, на втория етаж, наистина пише там Толешкови. А трябва да се под това, което го чуваш, трябва да се потвърди. Ако не се подаде, ами ако пише там Иванови или нещо друго. Звънех, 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 никой не отваря. Обаче минавам по край, то Господ ме води, минавам по край църквата Света София и на една такова, една обяда. В 5 часа тази вечер ще говори професор Толешко, ще разгледа седмата Божия заповед. И чакам го, свърши, отивам при него, днеска около 2:30. Ти ли си звънял? Аз мисля, че са ченгетата, затова да отворя. И му казвам. Вече всяка среда си събирахме при патриарха. Двамата патриархи, Добри Джуров, беха студенти, аз им бех професор в семинарията, обаче беха репсисти. И аз ги пазех и като дойдат от полицията, нали, аз им казах, абе това са деца, бе, те са улекни, не ги закачайте тия деца, бе, не ги закачайте. И всяка среда се събирахме в митрополията, патриаршията, а Добри Джуров и патриарха на кафе и си говорихме се срещу. Но откакто го започнах да говоря против принцесата, така наричаш той Людмила Живкова, и той направо си говореше от Църква на Света София, 60 000 долара е дал да отворят, вика,
Лува. Какви са тия 60 хиляди? Тя ли ги спечели? Къде ги спечели? Да ги отворят Лува. И от тогава вика, не мога да кажа нищо. Не ме приемат. Така че иди при патриарха директно, отиваш вика при секретара и му кажа, трябва да говоря с него за светещето. Отивам аз при секретара, трябва да говоря с него за светещето. По какъв повод? Еми, по някакъв личен, специален повод. Не може. Ако всеки тръгне тук да идва при него за светещето, какво става? Не може. Трябва да кажеш защо. Добре, ще ти кажа. Кажи на него за светещето да преде на добри чорбо. Той и генералите да не се качат на самолет. Това ми е казал, това ми е казал. Глупости! Ако загине добри чорук, ти ще отговаряш. Чао! И какво става, мина известно време. Ние с Димитър Куличев и Иван Бабулев, ето от среща, в един блок отидахме да се молим за едно дете 10 годишно болно от рак. Показва се, че баща му е генерал от генералния щаб от авиацията. И аз го питах, вярвате ли в Бога? Винаги съм вярвал. Когато за първ път се качих на самолет, нали заедно с инструктора, тайно в сърцето си помолих, Господи, помогни ми да излета, да лета и да гасна жив и здрав на земята. Сега, щом се кача на самолета, преди да излета, се моля, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кача жив и здрав. Но един път не аз управлявах самолета. И самолета катастрофира, самолет на генералния щаб. И се събудих в Москва на операционната маса. Един лекар с една голема брада, един руснак, около 2 метра, отвори прозорците и почна да се кръсти и да се моли. Както Даниил отворил прозорците. И аз се събудих тогава на операционната маса. Той ми видя, че съм се събудил. Генерале, не се чуди. Аз ще работя, ама живота го дава той. Аз се помолих, Господ да удължи живота. И оперираха ме, вкараха ме в другата стая, гледаме един от генералите. И той вика, жив ли си? И аз викам, слава Богу, а ти вярваш ли Бог? Вярвам, ма и аз вярвам. Тие, които са вярвали, Господи опази. Господи опази. И от тогава, като ме мръднаха мене, но Бог, като каже нещо, ме пази. Та пратиха човек от какво беше? Контраразузнаването. Капитан от контраразузнаването. Не знам какви, не знам какви номера. Но Господ е казал, иди кажи, той те пази. Отиваш и казваш. Ма казваш истината, без да се плаши. Това е истината. И какво? Аз видях една огромна армия в тогава, когато ми се говореше на нашата граница. И войната е била между България и Сърбия. И понеже генералният щаб не замина, Добри Джуров не загина, други не загинаха, но тия някои са загинали. И нещата се разкриха, раздуха се, разговори се и войната стана в Косово. Не съм го аз направил. Бог. Бог. Може ли такива неща Господ да прави? Може. Ама ако ти се каже, иди им кажи на тия пастири да не пипат парите, отиваш и им кажа, не да... Ми брат, пейте ти им кажи, не мога аз да им кажа. На тебе е дадено, ти отивай. Ти му кажи. Добре, сега да пееме песни. Нови дени за Русия и Украина. Кой? Докато говорехме, значи виждам Путин с диригентска палка, дигнал е ръце. Едната ръка, диригентска палка, това вижда. За Русия и Украина ми се каза така. Но то беше преди промените. Още преди промените. По време на комунизъм. Един обаче Кирил и кажи, църквата да се моли за Русия и Украина. Има опасност Русия да бъде унищожена.
Русия да бъде унищожена. Иди кажи да се моли църквата. И аз отивам и казвам те, а, ние се оправим за България, сега се молим и за Украина и за Русия. Абе, какви глупости говори? Какви глупости говори? И още нещо ми се каза. Има заповед за спасяването на Русия. Има заповед за спасяването на Русия. Небето полага усилия за спасяването на Русия. Небето полага усилия. Има заповеди за България, но българите ще трябва да почакат. А когато ставаше думата за войната, нали, аз в Сърна разговарям с един генерал и той ми казва, ще има война и България, и България, Турция. И аз казвам, нито едното ще стане, нито другото. Защо? Защото Съветския съюз и Европейския, как се казва, и... Европейския съюз има... Не. Съветския съюз и кого имаше там? Варшавския договор и Съветския съюз няма да позволят никаква война между България и Сърбия и България и Турция. Той казва. Аз съм го записал и съм го казал тогава. Варшавският договор ще изчезне, Съветският съюз ще се разпадне и ще си има много грижи на изток и няма никак да може да помогне на България. И хората, на които им казах, ха-ха-ха-ха, глупости! Измислици на брат Петър Велев. Изчезна ли Варшавския договор? Разпадна ли се Съветския? Да. Разпадна. Имаха ли си на изток? Не дай си Боже да не би да си имат още грижи. Още грижи. Тия дето ги мушат там корейците, де ги знам какво да може да изтизнат. Молете се за Русия и за Украина. Молете се. Има милиони българи в Русия. Тоест не са милиони, а са 200 хиляди ли са българи в Русия. Наши са народи. А християни? А тия християни по концлагерите? Болак, по не знам къде, взривиха им църквите, свещениците ги преследваха. Ама не, те руснаци, те са ни поробили. Ама нема, бе, молете се за нашите братя християни, бе. Молете се, бе, брати и сестри. Ние оправихме Българията, сега ще можем за Русия. Това ми беше отговора на моите брати от Бачки. Банатски българи. Банатски българи. Има един град. Болград. Целият град са българи. Бесарабска българи. Да. Така е. Така че не се настройвате сега от тия. Сега той е... не знам какво ще направи. Не се разправите с Путин. Моля ви се. Не дейте пророкува фалшиви пророчества. Ще изведете шамари и после кажете откъде ми дойде. Сега Путин ще сел да завладе Америка. Другото пророчество, че скоро ще го гърмат. И едното и другото ще поживеем, ще видим. Обаче, ако имаш такова пророчество, че Путин ще го гърмат, какво трябва да направиш? Трябва да ти ще го кажеш. Това е пророка, а не само тук да ми го кажеш или в църква да го кажеш. Отиваш в руското посолство, звъниш и им казваш. Имам откровение, че има заговор срещу Путин да бъде застрелян. Отиваш и им казваш. Това значи пророк. Това е положението. Не се чудеш, а не да си говорим тук. И да говорим неща, които не сбъдващи се, и тогава какво става? Тогава какво става? Защото не е пророчество, само искам, моля ти се, дай ми пророческа дарба. Дай, вижте пророчеството, кой ги прави. Трепат ги, мъчат ги, пръгат ги в ямите. Това е пророк. Пророк е, няма да отида, няма да кажа. Няма да отидеш, ама ще отидеш. Не знам. Не знам, аз ви казвам,
За тия неща, които съм ги казвал за Русия, че не може да ни помогне, че ще има, че Варшавския договор, всичко това е докладно. И аз сънувах сън, че ми звъни телефона домашния зърър, обаче в същото време виждам видение, че двама мъже от Русба в руското посолство вдигат слушалките, двама. Отлушват ми телефона. И брат Лазар, абе как ще посунат те телефона, бе? На тебе, викаш, ти пратна, те отсреща един снайперист и като излезеш на терасата, ще гърна и ще оцели право в челото. Викам, няма да мога в челото. Защо? Защото преди да ме оцени, ангела ще му бутне ръката и ще му оцени оре отгоре, който е комунист. Абе, глупо си говориш. Абе, Лазаре, това виждам, това казвам. Съветското посолство по това време ни послуша телефона. Руското посолство ни послуша моята. Имам връзка директно с руското посолство. Знам, че ни послушат. Глупости! Имаше някаква конференция, минава време и той говори ми си по телефона. И той викам, Лазаре, в НДК има конференция. Трябва да отидеме на тази конференция. Но ние вече един час говорим по телефона. Айде стига сме бърборили. Да отидеме на конференция. Не, ние с тебе ще си я направим конференцията двамата по телефона. Имам много въпроси. И продължихме да говорим. И по едно време ни прекъсват и чувам руски. И той го чуди. Но кънчайте на конец. Умръзна им да слуша. Умръзна му им е час и половина. Да. Лазаре, верно ли? Ама как бе, кой се интересува от тебе? Ами не знам кой се интересува. Теб. Обаче теб. Хората казват, кънчайте на конец. Как е бе? Така че, нема нищо страшно. Има такава опасност, кажете, да се пази Путин и тогава двамата ще ви наградат, когато го се опази, защото ще има някаква сигурно. Необходимо ли е да има вероучение, една брошурка имаше. Да, и това и тая брошурка сестра му я е дала на бой, да чете. Необходимо е, да, значи, отваря се път, като искаш и се помолиш, то ще се нареди. Господ ще отвори път. Дай Боже. И какво трябва да правим сега? Да се молим за Путин, да не го обесят и да не го разстрелят. Това трябва да правим ние. Който ще да е. Господи, смили се, той човек. Защото го виждаме по телевизията, кръсти се, моли се и така нататък. Господи, милост за Бойко Борисов. Така, след това Исус отиде отвъд морето, Галилейско, Сирин, Тевриня. Отиде му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше над болните. Исус се възкачи на планината и там седеше с ученици. И приближаваше Пасха, празникът юдейски. А Исус като дигна очи и видя, че множество народ иде към него, каза на Филипа. Отде да купиме хляб, за да ядат тия. А това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори, там не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко. Един от учениците му Андрей, брат на Симона Петър, му каза, тук у едно момченце има 5 ячемични хляба и 2 риби. А това що е за толкова души? Исус рече, накарайте човеците да насядат. А в това място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Исус взе хлябовете и като възблагодари раздаде на учениците, а учениците на насядалите. Тъй от рибите, кой колкото искаш. И след като се наситиха, рече на учениците си, съберете останалите каши, за да не се изгуби нищо. И от 5 ячемични хляба събраха и напълниха 12 коша каши, останали на тия, които ядат. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Исуса, рекоха, този е наистина пророкът, който има да дойде на света.
А Исус, като разбра, че възнамеряват да дойдат, да го грабнат и да го направят цар, пак се отдалечи в планината Самича. Когато пак се свечери, учениците му слязоха при морето и като влязоха в кораба, потегнаха за отвъд морето в Капернаум. Беше се вече стъмнило, а Исус не бе дошъл при тях. Морето се подигаше, защото силен вятър духаше. И когато бяха преплували до 25 или 30 стадии, виждат Исус да ходи по морето и се приближава към кораба и се оплаши. Но той им рече: аз съм, не бойте се. Тогава искаха да го вземат в кораба и веднага корабът пристигна на брега, към който плува. И на другия ден народ, който стоеше отвъд морето, видя, че там, освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше. И че Исус не бе влизал в кораба с учениците, а учениците му сами бяха отплували. Амин. Амин. Може да седнете. Тук е 6 глава. Апостол Иоанн казва за две чудеса, които Господ извърши в Израел, за да може хората да повярват. И тук пише в началото, че мнозина повярваха, но след това, по-натам ще прочетем същата глава, че почнаха да се препират с него и му казаха, че какво знамение правиш ти, за да ти вярваме. Какво знамение? Нахрани 5000 души с 5 хляба и 2 рибки. Обаче имате преди, че тия 5000 души бяха мъжете. Само мъже. А жените и децата не са броени. Това е един 10-хиляден град. Да се нахрани с 5 хляба. На времето и аз се чудех, когато четех тази книга, викам, как ще направи толкова хлебен за цял град от 5 хляба да се нахрана 10 хиляди. И попитах пастир Русинов, абе, викам, всички други чудеса ги вярвам. И ходене по и това, и сиренията, и възкресение на Лазар. Ама толкова хляб, как ще направи, викам, толкова хляб. За 10 000 души хляб. По половин, да, това са 5 000 хляб. Как ще стане? И той ми каза. И ти ли вярваш, вика, като много хора, че Исус Христос е бил един немощен човек, закован на църква? Немощен човек. Ами, пише в словото, че чрез него всичко е станало. Чрез него всичко е станало. Всички тия елементи, които са в Вселената и в Земята, всичко това от тия елементи е направено. И ябълката, и крушта, и динята, и човека, и маймуната, всички тия елементи ги има в Земята. И те са и в нас. И за този Творец на Вселената, колко е лесно, хлеба, казва, състои от въглеводород и обяснимо от кого, пълно е във въздуха с въглеводород. Заповядва на ангелите и те правят хляба, а той само ги къса. Казва думата и всичко става. И те го видяха. Видяха как благослови тия хляба, раздава, къса, дава на учениците, те раздават на хората и така нататък. И второто чудо, което направи, че го нямаше, видяха го само учениците, че върви по водата. Народа не го е видял, ама той нали беше на този брак, как сега отиде на другия брак? Ми за него нема време и пространство. За него няма, за нас има. И в небето няма да има време и пространство, защото нашето време се измерва с обиколката на Земята около Слънцето или завъртането един път, 24 часа, една година обиколка. Това е нашето време. Ама
Там нема слънце, нема земя, нема време. Има вечност. И ние това не може да го промениме. И си задаваме разни въпроси, които нашия компютър, на какви бяха там, гигабайта, ли какви бяха? Гигабайт. Мега, гига. Кило, мега, гига. Кило, мега, гигабайт. Ама нашия компютър е ограничен. Макар и да има толкова гигабайти, не може да знае всичко. И затова Исус каза на учените. Има много неща да ви говоря. Но не можете да ги възприемете, защото сте тъпи. Така пише. Не можете да ги възприемете. И ние искаме да знаем много рама. Защо правите, ама защо онова, защо? Ама нема защо. Вярваш на това, което е записано. Апостол Иоанн казва, ако всичко се напишеше, което Исус е направил, няма да стигнат книгите. Няма да стигнат книгите, които са в целия свят. Защото той не е направил само това, което ние знаем. В символа на вярата какво казва? Всичко чрез него стана. Всичко чрез него стана. И в първо там, в първата глава на Йоан. И чрез него не е станало нищо. Без него не е станало нищо. Нали? Всичко чрез него стана, без него не е станало нищо. И всичко това той говори. И всичко това го направи с тия хлебове, за да разберат кой е. За да разберат кой е. И ние днеска християни с 50-60 години ходим по църквите и още не можем да разберем кой е Исус. Ние си мислим, че той е един от нас, че той е, нали, иначе е добър човек, обича ни, иска да му бъдем приятели и даже някои дървени философи пишат, че Исус бил много самотен и затова и сега искал да си намери приятели. Много ли е самотен? Вселената е в ръцете му, всичко е в ръцете му. Хиляди по хиляди пеят и славят името му. А в Откровение пише, видах едно огромно множество, което никой човек не може да преброи. Стоят под престола на Бога и пеят свят, свят, Господ Бог Саваоф. Тогава са ония, които са загинали заради свидетелството Исусово, заради Христа, са загинали. А другите, които не са загинали, пак са отишли там. Огромно множество. И все пак юдеите, за съжаление, се закоравиха и ние ще разгледаме това следващия път, че ти какво на мене даваш, за да правиш, за да ти вярваме на теб. Ами ако искате вярвайте, той казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Който не вярва, е вече осъден. Ма той е много добър. Ами нищо, че е добър. Много е добър, защото не му знаем виновата, но това е много добре. Много добър. И затова ние се чудиме, нали, и кой ми казваше, абе, майче Петромир ли каза за някой там, бил много зъл, а пък всичко му било добро в град Елена. На всичко му е наред. Има един такъв пример, в един град живеел един много свят човек. Наистина, светец, свят. Хората ходили при него, Бог го употребявал с дарби, с изцеления, с пророчества. Обаче този човек отишъл в гората, имал с него разкъса. И така умрял. Вълците го разкъса. А в града имало един много зъл. Зъл. Убиец, крадец, престъпник. Обаче бил много богат. Много добре живял, здрав, доживял до 90 години. И заспал. И отиват християните при владиката и казват, абе, дядо владика, ма нема справедливост тук. Виж, този човек, ние го знаем, почитахме, обичахме, не го разкъсваме. А той, Бог
му продължи живота до 90 години, като се знае, че е убиец и престъпник и насилник и какъв не. Той му отговорил. Знаете ли, що е така? Защото Бог е справедлив. Ако смения, веднага ще го ликвидирам. Нали? Вие си мислите, че святият човек не е направил никакъв грех. Нищо не е. Той е само Божак кравица. Обаче Бог знае, че е направил някакъв грех. И заради този грех го предава да го разкъснат вовсе. А той сега е в небето при Бога. А за той, злия, вие си мислите, че той не е направил нито едно добро. Но той е правил добри неща. Макар да е бил много богат, помагал е на някой сиромах. И за това, че е помагал, нали, на сиромаси и бедни и така нататък, Бог го е благословил с здраве и дълъг живот. Но за злините, които е вършил, след като умрял, отива долу в ад. Това е положение. И затова не може ние да роптаем, защо Господи, защо той беше така престъпник, пък здрав, прав и цар Давид казва, раззеленил се като дъб престъпника, а ние, нас ни гонат и ни преследват. Това е положението. Никого не можем да съдим. Защо? Защото компютъра ни е с малко гигабайт и не може да разберем. Само той знае. Той знае. И затова молим и се, обръщам се и към брат Христос, стига с тия грабители, защото тия грабители може да са направили толкова много добрини, толкова добрини на другите хора, че да намират благоволение пред Бога. А какво представляват богатствата и парите? Че ги занесат ли горе? Некой милионер ще занесе ли горе съндъчето с лъжиците, с жълтиците? Няма. Но може богати хора да правят добро. За това добро Бог им плаща. Им дава живот, здраве и така нататък. Може да се помогне и на сираче, може да се помогне и на вдовица. На мене са ми помагали комунисти, партийци, богаташи. Помагали са ми, аз ги помня тия работа. И знам, че Бог ги благославя. И ще продължава да ги благославя, защото са ме защищавали. И много пъти съм го казал, Райчо Каравасилев се казваше, партиен член, председател на профкомитета. Решава стопанския съвет партията да ме уволна. И той каза, стоп, защищаваме като председател на профкомитета. Вие познавате ли този човек? Аз съм бил в неговата бригада. Вие знаете ли какъв работа? Знаем, е много добър работник, дисциплиниран, да. Е, защо ще го уволняват? Защото е християнин. Ма как бе, може да е мюсюлманин? Какво като християнин? Може да е мюсюлманин? Това изказване на Райчо Василев му остави в завода. Мислите ли, че Бог няма да го възнагради за това, че той е комунист? Аз вярвам, че Бог ще го възнагради, защото ме е защитил. Защо? Защото Исус казва, ако една чаша вода дадете на някого в името на това, че той е християнин, няма да изгубите награда. Няма да изгубите. И затова не съм съгласен с това откровение на брат Христо. Някои дават помощи, за да им се простат греховете. Аз не вярвам да има такива. Но ако има такива, не може да им се простат греховете. Но те дават помощи от добро сърце, за да може да се помогне. Теменушки оправиха ли стаята? Какво става? Сега се работи. Има още много работа. Има още много работа. Ето на тия две момичета, болни от шизофрения, това е майка им. Знаете ли как се гледат тия две? И в една стая се бутат и сега си им дали една стая и се намират брати и сестри, които правят водопровода, други дават пари за мазилката, други за друго нещо, за да се направи тази стая и тия деца да живеят там. Те не го правят, за да им се прости греховете, а го правят, че имат добри сърца. Това го правят. Има видение. Сега ли? Да. Да. Значи видим един кладенец, нали има на кладенците имат капаци, имат някои кладенци, да. Имат и макара. И отгоре едно покривче. Е, виждам такъв кладенец, обаче няма кофа, няма и въже. Е, това виждам. Остава и кофата да се купи и въжето и ще почне да води водата. И Господ ще ги благослови.
И тия хора, които угодават, угодават от добро сърце, за да помогнат. Ма това иска Господ. Не иска само да бъдем философи, да говориме, да говориме, да говорим и нищо да не правим. И нищо да не правим. Нали аз за това ви казах, помислете, седнете, напишете на един лист, какви добрини са ви правили хората. И това говорете. И това говорете и благодарете на Бога за това. А не за това кой какво мислил и колко бил зъл и колко. Защото тогава служиме на злия. Доброто говорете, доброто разпространявайте, доброто семе сеете. Не злото. Злото, злото сееме, като сееме, какво сееме? Сееме бурени. Бурени сееме, душите на хората, омраза. Той е такъв, он е такъв. Колко... Нема да ви казвам, но една сестра може да ми казва, че съм звяр. Както и не. Казвали съм и, че съм болшевистски агент, комунистическо куче, английски, англоамерикански шпиони, маняк, шарлатани, мошени и още какви ли неща. Е това е ми е казано от християни. Е те какво сеят тия хора? Семи ли сеят? За да ми каже майор Никол. Имаме информация, за тебе се говори, че ти си мошеник и шарлатаник. Викам, има ли безкорисно мошенничество? И той вика, какво е това безкорисно мошенничество? Ами безкорисно мошенничество, бе, некой мошеник, па не получава нищо за мошеник. Не знам, аз те виждам там от скритите камери, това ти бука пари, тук оня от тука пари, ама това... Тогава нямаше, сега дават, нали, за някаква нужда, нужда, но тогава една стотинка не заминали. Викам, знаеш ли какво ми бута тук? Адреса на болния човек, дето умира от рак. Това ми бута тук. Безкорисно. Затова ви моля, дайте да се обърнеме като християни и да спрем да разнасяме злите неща, защото достатъчно телевизията, достатъчно радиото ги бълва и достатъчно децата и така са го направили, че когато има реклама или когато има нещо да се рекламира зло, веднага увеличават децибели по-високо и децата и хората гледат. Какво гледат? Убийство. Тук станало разрушение, там разрушение, там това. Абе, покажете нещо, където е направено нещо добро. Нещо добро, което е направено. Ама за да го покажат, трябва ние първо и те да си изпомниме какво добро са ни направили хора. Е, тия пръсти искаха да ги отрежат казарма. И аз се мах на операционната маса, биха ми инжекти и замаха скалпети да ги режат. И тогава напомнил съм го, доктор Иванов, майор Иванов във военната болница, стоеше на прозореца и когато посегна професора там да ми реже, вика, какво правите? Спирайте една, къде се намират? Млад човек да му отрежете двата палеца по казарма и отиде 75% трудоспособността му. Разбута ги там и вика, младеж, много си закъснял, бе. Еми, викам, аз съм казармата, моя лекар ме върза с ревенол, ревенол, надуха ми се, извника ми из пръстите и какво да правя? И накрая вече не мога да пища от болка. Вика, сега ще ги разрежем, ще ги очистим, ти си млад човек. Има загнили костички тук. Ще се оправя. Ако не мога, тогава ще ги режем тук до първия, а не тук да ги режем тия, както веха тръгнали да ми режат пръст. Но зимно време ще се напукват. Вика, кой ти ги е цепнал тук? Вика, професор. Ами вика, срезал е нервите. Срезал е нервите тук и зимно време ще се напукват. И направо директно му казва. Благодаря на Бога и на доктор Иванов. Пръстите остават. Има ли във вашия живот такива неща, където... А не, докторите ли? О, те са... Не ми говори за доктор. Не ми говори за доктор. Ама има доктори и доктори. Има такива и има иначе. И аз съм благодарен на други доктори.
такива които ме предупредиха, двама души ме предупредиха, да има и мерки, спасяват си живота, напускай болницата, защото ще те ликвидират. Двама лекари от тия, които ме, при които бех болен. Как да не им благодаря? Как да има да се моля за него? За те. Господи, ако са живи, благослови ги, ако са преминали, изведи ги при тебе. Защото са имали добри сърца. За да го направи това, той си е рискувал професията. И още ви казвам, дойде човек при мен, извъня на вратата и казва: брат Петре, аз съм син на Еди коя съм. Във вашата събрание идва една жена, тя е информаторка, това е майка. Всеки ден оди и те клепи. Спасявай се. И как това човек да го забрави? Една сестра ме среща на Хари. Брат Петре, знам, че Бог те употребява. Не се доверяй на мой мъж. Мой мъж е пастир, но ти не му се доверяй. Всеки вечер идват ченгетата и той им докладва, кой какво е казал, какво. Тя рискува, за да ми каже на мене, не му се доверяй. Как да я забравя? Един младеж идва като бех в командировка в бившия Съветски съюз. Той дойде при мене и вика: ела там на поляната, имам да ти кажа нещо. Кажи, товариш, кажи ти, той заговори на български език, аз съм твоята сянка. Какво искаш да кажа? Посрещах те на Унгени, където минаваш, аз съм след теб. Занимавай къде влизаш, внимавай с който се съгласяваш. Но, ако го кажеш на някой, се ви разстреля. Руснак. Нито ме знае, нито ме познава. Кой го накара да дойде да ви каже? Господ. Аз трябваше да му поискам да му знам името на този човек. Но казвам: Господи, той е младеж, рискува живота си, за да ми каже на мене да се пази. Защото аз влизах по църквите, нали? Православни, където видам, влизам. И той по мене. Върви след мене. Е, тия хора, мислите ли, че си загубят награда? Няма да си загубят награда. Защо? Защото имат добри сърца. Макар на тая служба или на оная служба, те искат да помогнат на този човек. Да ми помогнат, да ме спасат, да ме избавят. Затова ви казвам, помислете и вие, не са ли ми помагали хората на вас нещо? Не са ли ми помагали в работа, в училище, да ви защитат, да ви опазат? На Шоро му разказвам, бех осми, отклонявам се, но мисля, че това е много важно. Осми клас бех ученик. И тогава ми беха купили едни галоши. И в Подойне, в квартал Левски беше кал. Нямаше асфалт, нямаше такива павета. Сега мръкаме, тук малко дупка имам там. Тогава беше кал. Зимата е кал, джапаш и скал там. И отивам аз на училище, в чертата Томашка. Един некъв ме закача нещо, имаше един борец там, искаше да се борим с него. И аз като ритнах да го опитах се да го ритна, отпърнах от хвърхна ми галоша и се селех и на градата там. Отпечати се една стъпка, кална стъпка на градата. И идва класния, на Русев се казваше. Хи-хи-хи-хи-хи-ха-ха-ха-ха-ха. Той е в косе смеете, бе, и гледат нагоре. Кой е ходил по тавана? Абе, чувате ли, кой е ходил по тавана? И аз чакам някой да ме предаде. Нито един не се обади. А говорим, че всички българи сме предатели. Никой не се обади. Втори път, трети. Абе, кой е ходил по тавана, бе? Мълчат. Никой не казва. И тия мои приятели може да ме предадат. Тогава аз станах и казах: аз, господин учител,
Абе, Петре, бе, годи по земята, бе. Нищо. Обаче се промени веднага, щом казах аз. Разберете го това. Изповядаш ли се греха, Господ те освобождава. Разберете го, но много пъти имах един Гошо Белята. Много вели правеше в сестър търг. И веднага той да чефа, какво направи Жора? Пак и това. Той да чефа, другари, увесете ме, но направи го, какво да прави. Те си смеят и го пуснат. Ако не съм виновен, аз не си ли виновен? Да. Така и пред Бога. Господи, направи го. И той ще то се увиди, бе. Няма страшно. Не се запъвай. Не се прави на светец. И така чудесата, обаче тук пише, че мнозина са повярвали в това, че той си казали едни на други, не е ли той е помазаника? Може ли друг да награди цел град за 5 хляба? Може ли? Значи едни са повярвали, други обаче не са повярвали. Така и с нас. Каквито и чудеса да видят хората, ще си ги мислят. Ами да, от самовнушение, от не знам какво, не знам какви други неща може да станат. И така, ние продължаваме с това Евангелие от Йоанна. И дойдоха много хора и на другия бряг, в Капернаум, и там той направи много чудеса и после ще каже: и ти, Капернауме, до небето си се въздигнал, до ада ще провалиш. Ако тия чудеса бяха станали в Содом и Гомор, те щеха да се покаят. А те станаха в Капернаум, но те не се покаят. Те не се покаят и затова ние трябва да внимаваме, когато аз съм видял много чудеса, да не стана като Капернаум, да ми каже: ти видя ли целенето на тези? Видях, видя ли това? Видях, видя ли? Видях. Къде тръгна да кривиш по пътищата? Исус им каза: истинито ви казвам, дилите ме не за това, че видях е чудеса, но за това, че ядохте от хляба и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще даде Син човечески, защото върху Него е положил своя печат Отец Бог. Тогава го попитаха: какво да правим, за да извършим делата Божи? Исус им отговори рече: делото Божие е това, да повярвате в оногова, когато Той е родил. Това се иска от християни. Не да правим велики работи. Аз срещам сестри и братя, вика: минавам през голями изпитания и сигурно Бог ме подготвя за някакво велико служение. Абе, братко, великото служение Бог го е направил. Аз искам малките неща. Стига с тия велики работи. Не, тия изпитания не са случайни. Господ ме подготвя. Подготвя те да се смириш. Да се смириш. И така, това е волята Божия. Да повярваме. Да повярваме на Оня, който го е пратил. Кой го е пратил? Бог Отец. Обаче да повярваме, че Той е и наш Отец. Наш Отец. Той е наш, Той е Твой Отец. Всички ние. Как се молим? Отче наш, който седи на небесата. Еми, Бог е нашия Отец. Вярвайте го. Ама ние сме грешни. Ама знам, че сме грешни. Ако кажете, че не сте грешни, тогава е страшно. А тогава е много страшно. Защото казва, ако грешника каже, че не е съгрешил, разпален и въглени ще натрупа на главата си. На апостол Иоанн пише: ако кажем, че не сме съгрешили, себе си мамиме. Истината не е в нас, а го и прави на него лъжец. Три неща правим, когато кажем, че не сме съгрешили. Мамиме себе си, истината не е в нас, лъжем и правим и Бога лъжец. Ако кажем, че не сме съгрешили,
Но, Господи, грешен съм, знам, че си грешен. Затова съм дошъл за Тебе, за да те изкупа от греховете, да те освободя, да изми и да те очисти. Сега имам едно да се молим за този сън, нали, точно на Волгоград и какво беше тази, дето е ремонтират град, а до Духов. Не, Волгоград, да, е Левски. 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 Левски беше. Сега е Левски. Сега е Левски. Аз съм я запомнил с Волгоград и сега е Левски. Да. Тя беше Мизия, беше на Ами Пачо не ми обяснах. Точно там имам някаква сановам Сергия. А тази Сергия от Липка. Такива дебели крака, отгоре Сергия и продавам бели чершафи. И в тия бели чершафи, като ги обърнах, видах една бяла фанела. А тя бяла фанела, аз я помня, тя е направена от вълна, бяла вълна. И ми беше много топло с тая, не помня дали буйна ми, дали леля ми, някой ми изплето и ми сладари. И идват и казват, дигай си Сергията от тук. Отиваме да вземем един камион, да я качиме тази Сергия и да я преместим. Кажете сега, разсъждавайте какво означава този сън. Да не би от тук да се дигнеме и да отиваме на друго место. Или от болна не ми вада да дойдат да ни кажат махнете се от тук. А къде това место е, казваше, на Волгоград и къде? Левски до Духов. Васил Левски. Първи се питам, брат Петър. Васил Левски до Духов. На ъгъл, там. Едно време Фак там център. Беше. Това, тая сграда беше кат едно време. Преди много години, когато аз бех на 18 години, там беше кат. Али, когато държах изпит за не 18, аз когато бех на 18. Значи направете му сметка, върнете назад 70 години. Не 70, 62. От другата страна е царската конюшна, от тая страна е... Не знам въпрос за царската конюшна. Значи там има една жълта сграда, на другия гъл. Това не е толкова важно. Важно е мислете какво означава това дигни си Сергията от тук. Да не ви махайте се от тук или махайте се от боли на ливата. Молете се да бъде Божието. Защото ние сме били на много места, в дружба на Емил Марков, на Цара Сен, на боли на ливата. И се ни намираха начин да ни изгонат и щом ни изгонат, веднага на другия ден ни предлагат да отидем на друго место. Защото Господ ги раз... Сега има някаква брожение на боли на ливада, искат тия ромите да дойдат, благо, иска и тоя... Юрий, нали, нещо правят там. И ако ни кажат излизайте, ще излизаме. Искам да ти припомня твой сън, не знам дали ще го спомниш, преди няколко години ти видя как някой брат Димитър Количев е на амвона и влиза някой и го фаща и го сварят на амвона. Спомняш ли си какъв сън си имал? Да. Това съм го запомнил този сън. И забрал. И после искам да питам нещо върху словото. Добре. Да се молиме по този въпрос, Господ да разреши. Амин. Не знам какви са тия бели чершафи. Може да не са бели дрехи. Може да са дрехи за Божието царство. А, може да се шият от белите чешафи дрехи за небето. Да. Нали? Не са шарени, защото шарените дрехи означават шарено учение. Нали? И така, и така, може и така да може. Добре, продължаваме да се молим за Васко, да. За Симеон, да, за... За тази душа, за пръв път, тя е Божията църква, тази сестра. Да? Е, аз пък ги изтърсих тя работа. Нищо, тя иска да знае истина. Мисълта ми, нейната дъщеря дошла е болна от рак. Не, от рак. От това? Какъв е проблем? Кажи. Панически страх имам. И операция от киста. Киста на гърдище. Ела по-напред, че аз малко не дошъл. Не зачувам от телефоните. Не,
Абсолютно. Да. Майка от грипа. Не, аз съм ходила при брат Милчо Тотев, когато... Да. Да. Но там ги го аз ви познавам. Го Любов Люлин в Осми, Дом на радост. А, Дом на радост. Да. И ви познавам. И от горницата ви познавам при брат Иван. Да. Така че дъщерята преди известно време, преди една година, панически страх получи. И след като я оперираха гърдата от киста, киста на гърдата и сега... Заради операцията се оплаши? Да, от операцията и... Нещо да не е катастрофина, но нещо... Не, не, катастрофа не, но и така се раздели с съпруга си и детенцето и то се... Травмира се. Но, и така и за това... А носите ли нещо? Да, носа дрешки. Елисавета се казва внучката ми, а дъщерята се казва Миглена. Миглена и Елисавета. И Елисавета, да. Дай. Това е на Миглена, това е на внучката. Много да го освободи от този страх и да не се случва повече операция. Да не се случва операция. Сега, все пак говорете с нея, ако има един мирен договор, да ни дадете. Да не би, да не би нещо окулто, да е, защото страха обикновено идва от окултните. А ти окултни може и по телевизията да гледат такива окулти. Аз разбирам, че живея варва система, без да иска човек, може да се... Нека така, по-то няма много шоколадо, да е способно да не се подобава, че свърши към сега. Малко, много, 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 да се огледа, да види, да не е правила и среди. И още нещо, да няма някаква окултна книга във вас, нещо. На Петър Даров, на Ванга. А, не, не. Или нещо... История на окултизъм, е такива неща има по... Добре, дай Боже да не има. Не знам, но не, ние сме 30 години във вярата при, може да... Да, да, да. Така че тя на 30 години и от бебе... Е, да, е, сега, но не, не, не се... Такива неща не четеме, но нека Бог да открием, нали сега, все пак. Добре, но и за това се моли. Да. Ако има нещо, Господа ми скажи. Да. Аз искам да кажа, че Надето, познаваше Надето Драговищица, братовчетка ми, която така, сънувала е сън. Каза, че ще направи всичко възможно да ти се обади по телефона или така, да ти пише и така, но, но ми каза, че мога, нали, да ти го кажа. Сънувала е сън, в който, нали, в съня се молиш и се представят различни нужди за молитви. Но в един момент ти казваш, но искам, брати и сестри, да ви кажа, че и аз имам нужда от вашите молитви. Е, да. Така е, и така, това ми каза, това искам да, да ти предам преди да тръгна за тук. И ме помоли също така да се молиме за нея, защото има здравословни атаки. С костната система и така... Абе, много по-настрастна костната система, нещо. Така се чувства немощна и с болки и помоли и тази нужда да представя. И другото... Цялото тяло е покрива. А, цялото тяло е покрива. И другото, което искам да представя, нали, и за семейството на малкия ми син, за Александър и съпругата му, наистина така за възстановяване на взаимоотношенията им, защото Бог не благоволява в разделение и в така... Но да има така уважение, нали, от страна и на съпругата към съпруга, защото надига се така едно високоумстване и едно така желание за унижение, което, което пък не, не е добро, не е угодно и наистина така Бог да се намеси в взаимоотношенията им. За тебе имаме новидение по повод на това, дето каза тя. Един високо проходим джип с огромни гуми. Не знам това високо проходим джип. Имам проблем с левия крак. От 2-3 вечери ме боли.
крака. От тук, некъде надолу, долу. Но като стана сутрин се оправя. Може и да има вътрешни разширени вени, защото съм стоял по 4, да не говорим в Първа евангелска, от 2 до 1 часа през нощта. Не берим на, с количев там на един след друг, един след друг. И винаги Господ ми е давал сили. Нали? До сега слава Богу, ма и годините вече, 83-та година вече наближава. Така че не знам защо е, но молете се за това лев крак, да, като се поразвижи, не ме боли, няма проблем. Обаче сутрин около 4-5 часа почва да ме боли. Не знам какво е, Господ знае, дали има едно нещо, което помна, нали, че с това лев крак ритнах едно чувалче Египет, където бехме правили магия, но тогава болката почна от пръстите нагоре и стигна до тук някъде, но я чувствам все едно, че нагоре върви. И във влака погледнах така и казах, магиотнически души в името на Исус, напусти крака ми. И болката, изтече. От тогава не ме е болел, но сега почва да ме боли в глезена. Не да знам дали магиотниците не са подновили атаките, но аз ще се моля, нали, Господ да ме освободи, но и вие се молете, има нужда. Сега да кажа да се молим, че си е чупила ръката, не знам къде. Аз я търсих по телефона, може би да е във бол. Галина, Галя, да. Не можах да се свържа с нея. А, кажи, братя. Само искам да кажа нещо във връзка с детето на тази сестра. Да? Това предполагам, че е дух на страх. Защото и аз съм имал такъв период и Бог ме освободи, за което му благодаря, от дух на страх. Но тогава аз тогава правях йога и медитация в този период, да не ми нещо. Да, да не играват йоги, то по училище. Ами има някаква причина, се молим Господ да открие, кажи. Аз съм била убедена от дух на страх цяли 18 години. 18 години от изказване на лекарка. Аз съм го свидетелствала в Наволен Рада. След алергично заболяване, десензибилизация, алергени и така нататък, получих силна криза, алергична криза, с пересъзмана тахикардия и така нататък. И дойде без да помощ и ме освободиха така от тахикардията. Но лекарката каза, получава се такава алергия често, преминава в клинична смърт. И така на колежката ми каза, дори думи, може и да умра от тази нос. И аз като се оплаших от изказването на лекарката и престанах да ходя сама. Ходила съм 18 години само с придружител. Напуснах ти моите работа, за да бъдете съпруги ми. С малко дете съм ходила, 7-8 годишно, с старец съм ходила, но сама не. Сега съм извършена, за да не ги отекчавам. Когато чу, моите дъщеря Първолета чу, за евангелизациите. И отиде на няколко евангелизации веднага и видя, чу слово, чу изцеление, видя изцеление и така нататък, ме заведе в НДК. И аз тогава за пръв път чух Божие слово, беше англичанин преведник, но с преводачка. Много силно бях докоснато от словото. Аз е така. И се чудих, къде се намирам? След това една група младежи се молиха за мене. Сега казвам го пред много говори. В същия момент, когато се молеше групата за мене, бях кръстена със Святия Дух. Аз не знаех какво е това. Мислих, ето, аз съм най-тежки случай. Сега вече сигурно не съм и сатума говоря нормално, щом говоря и такива неща не свързани. И какво се случва? Така, тя само ми дава знаците, спокойно, спокойно. Когато свърши прослужението и си тръгнахме, аз казвам на дъщеря ми, тя трябваше да отиде на проба някъде, да се шиеше нещо, но казвам, мамо, ще да заведа до вкъщи и се връщам. Аз казвам, не, няма да ме заведеш до вкъщи, аз сама ще си отида. Тя казва, как сама ще ти отидеш? Така, много съм радостна, много съм спокойна, много съм щастлива, сама ще си отида. И така тя си следа на центъра някъде и си отиде, аз се прибрах вкъщи сама. Съпруга ми ме поздрави от
този ден тя ми намери Евангелие, малкото Евангелие от Чилотовното, после ми купи в Живине. От този момент беше 90-та година, най-ен 3 месец, аз тръгнах на църква, започвам да чета Божието Слово и много скоро Бог ме освободи. Може би за 2-3 месеца изхвърлих лекарствата, за такава сила, че съм водила незрящи хора. Трябва да беше незрящи хора, съм ги водила на църква и така нататък. Затова, само да беше моето съвет, четене на Божието Слово и водене на църква. Ходят, но тя отказа антидепресантите, ми ги взе, защото много зле после имаме. Аз имам проблеми кръста. Просто се секнах, че беше много силна болка. Сега съм по-добре леко, обаче пак не ми минава съвсем. Пак те молим. Добре, да се изправим. Това се е тогава. Ти каза тук, че повярваха, като видяха чудесата. Някой. Някой повярва. Не, някой. Значи има хора, които се повярват от вас. От години наред в Евангелска църква казват, вярват от слушано Словото Божие. Това е записано. Значи вяра да идва не само от слушано, а идва и от като човек види чудеса. И тук в Йоанна, сега е 6 глава. Във 2 глава пише, че те, като го гледах, какво тази чудесата повярваха. В 7 глава пак пише, като повярваха, като гледаха чудесата. И аз това не искам да изпадам в ерес, но значи вярата може да дойде и отчетена на словото и слушане, а от виждане на душа зависи от човека. Така го разбирам, брат, да, ако бъркам нещо, прощавай. Брат Петре, така съм се налът, теб те боли левия крак и мен ми боли левия крак, трябва да се моля ви за друг. Спираме. Спираме, защото вас явно не ви интересува, на майка не ми интересува. Миле майка, ама не с диабети сега с някакъв вирус, така доста е немощно и с кръщица, и с плема, а пък баща ми е сърдечен достатъчно си има пъпна херния. Добре, добре. Как си казваш ти? Аз казвам Райна. Райна. Сестра Райна. Миглена и Елисавета. Миглена и дъщерята, внучката и Елисавета. Елисавета. Елисавета, да. Елисавета. Внучката е на 10 години. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че имаме тая възможност. Благодарим ти, че ти вършиш чудеса. Ти си вършил чудеса. Ти вършиш и сега и ще вършиш чудеса и до напред, защото ти си същия вчера, днеска и вовеки. Амин. И ти сам за себе си казваш, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които иска. Амин. Ние не можем да ти заповядаме да извършите изцеляние, ние молим. Така. Молиме, Господи, да погледнеш милостиво към мен. Амин. Да погледнеш на сестра Райна, към дъщеря й, към внучето й Елисавета. Милост за тия този дом, Господи. Моля те да ги развърнеш от този дух на страх. Ето тези дрехи символизират телата на дъщеря й, на внучката и ние ги издигаме пред теб, Господи. За да осветени ни тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата й, духове на страх, в името на Отца, Сина и Светия Дух напуснете телата на Елисавета и Миглена. Напуснете телата на Миглена и Елисавета. Отивайте там, където Бог ви определил място. Господи, молим те, запиши името Миглена и Елисавета на небесата и заповедай на Твоите ангели да се опочват в живота на Миглена и Елисавета да ги пазят и да им помагат. Освети тези дрехи, Господи. И когато бъдат облечени, духове на страх да напуснат телата им. И те да бъдат освободени в името на Господ Исус Христос, в името на Отца, Сина и Светия Дух.
Господи, ти си казал, повярвани ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Тези дрехи символизират телата на Миглена и Елисавета и аз полагам ръце върху тях, за да бъдат осветени, когато бъдат занесени върху телата и те да бъдат здрави. Молиме те и за майка им Райна. Молиме те за сестра Поли, за нейния баща и за нейната майка. Господи, помилвай майка и целия, мамри този демон на диабета, да напусне духа, душата и тялото и тя да бъде съвършено здрава и царена браница на Исус. Молиме те, помилвай, Господи, смили се и за баща и Славчо. Господи, цели го и помилвай го. Милост ли за целия дом и род на сестра Полина и сестра Полина самата, нея и цели. Господи, молиме те за сестра Виолета и за нейния дом, молиме те и за съпруга и за синове и за всички в нейния дом, за сестра и за тази нейна братовчетка, Господи, и я благослови, помилвай и целия. Молиме те, Господи, смили се за целия дом и род. Сине Давидов, смили се сега за Тревенушка и двете и дъщери и за Николай. Господи, тези демони на шизофрения да напуснат умовете, да напуснат духовете, да напуснат телата. И Христина и Емилия да бъдат здрави и съвършено изцелени в раните на Господ Исус Христос. Мир дай в този дом. Господи, ето и вярваме, че този кладенец ще избре кладенец в този дом. Още малко остава, за да започне да се воде, за да се вади жива вода в този дом. И ти да извършиш чудеса и знамения там, за да повярват и други, и техни роднини и близки да спасяват. Господи, прости ни, че ние се препираме тук за чудесата, вършат ли вяра. Ние вярваме, аз вярвам, чудесата ни утвърждават във вярата и че нищо не правиш без да има някакво значение. Всяко чудо, всяко премещи, всяко избавяне на някой човек, ти го правиш, за да се замисли, за да отвори сърцето си и когато Божието Слово дойде, той да приеме това сърце и да повярва това сърце. Господи, помилвай го. Милост за брат Панталей и цели гръбнака му. Премахни болките в краката му. Господи, помогни му да ходи, защото ето той се обездвижва, а е тичал, играел и гимнастика, занимавал се с гребане и други спортове до сега. Господи, не знаеме причината, но знаеме, че ти я знаеш. И затова те молиме да я махнеш. Да освободиш прещипан нерв, ако има, или притиснат прещен, или диск, или нещо друго по гръбнака, ти да го освободиш, защото ти си го сътворил. За да може Господи брат Панталей го освободи от това, което лукавия сега го лъже, че е много от отдавна и че понеже много от отдавна ти няма да можеш да го изцелиш. Но ти изцели един от 38 години при капалната витезна, който беше парализиран от 38 години. Не знам, Панчо, дали от 38 години страда, но дори да е от 48, ти можеш да го изцелиш, Господи. Изцели го, за да не го режат, да не пада в ръцете на лекарите. Помогни му, Господи, също да внимава на живота си, понеже има такова предупреждение. Човек, който се отклонява от пътя на живота, Бог го предава в ръцете на лекарите. Да не бъде това за него. Господи, молиме се за Емилия, помилвай я, Боже, тя е твое дете. Молете, Господи, докосни се до гръбначния стол. Премахни болките в кръста. Докосни се, Исусе, с твоята проводена ръка и нека да изтече силата изцелена. От твоята невидима десница и тя да бъде съвършено изцелена. Амин. Благослови, Господи, брат Христо, и цели левия му крак. Помилвай го и цели го, Господи, ако е стъпил
някъде на нечисто място, освети очисти крака му. Амин. Милост Господи за твоите деца, милост за сестра Цеска и синовете. Амин. Господи за Антоанет, помилвай ме, той е чужда страна. Господи странник, и за това те молим да го пазиш и да му помага. Милост Господи за Владимир. Боже, помилвай го, защити го, опази го, дай му съвършен мир и съвършено здраве. Молиме те за Васил, Господи, благослови брат Васко, помилвай го. Благослови го, помилвай го, Господи, слава Тебе. Милост Божия и за тия две сестри, които ги виждам сега за първи път, може би. Благослови ги, помилвай и укрепи ги здраве, сили и радост, дай в душите им. Молиме те, Господи, за Лора и за майка и промисли. И за техните проблеми и побързай да им помогнеш. Мили се за тях, Господи. Молиме те и за Ясен, утвърди го във вярата му, употребявай го на Божията нива. Молиме те и за Панчо, за брат Христо, употребявай ги, Господи. Моля те, употребявай ги за благословение. Сега ние те молиме за тия откровения. Молиме те за президента на Русия Путин, ако срещу него се подготвя убийство, моля те, Господи, защити го, защото сме го виждали на Рождество Христово и Възкресение Христово да стои мирно, запалил свещ да се кръсти пред Тебе и вярваме, че вярата му не е лицемерна. Ние те молиме да го защитиш, да го опазиш от враговете му. Господи, ако извършено грехове, прости греховете му. Защо те молим и за Бойко Борисов, ако наистина го грози опасност, ние те молиме да го защитиш, защото не се засрами да изповядва, че вярва, че има Бог и че трябва да се въведе вероучение. Господи, моля те да му простиш греховете. Също те молиме и за президента на България. Верно е, доказва, че е излъгал, а кой от нас не е излъгал. И ние те молиме да му простиш тая лъжа и да му дадеш покаяние и да каже, вярно, излъгах. И народът ще му прости. Молиме те за патриарха, за владици, за епископи, за архимандрити, за свещеници, за пастири, за дякони, за всички ония, които разпространяват Божието слово сред нашия народ. Молиме те, Господи, за тия, които печатат Библии, Евангелия, богослужебни и книги с такова съдържание, да ги благословиш, да ги пазиш, да им помагаш, но не пази от пагубни ереси, от такива, които изобличават писанията. Моля те, защити страната ни, народа ни, от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, торнади, опази страната ни, Господи, от вътрешни и външни врагове. Прати ангелите си, Господи, над България, над небето над България и благослови земята ни, слава да бъде името ти. Ето ти някога ми каза на сън, благославяйте тая земя и ние благославяме земята на България. Благословена да бъде земята на България, слава да бъде. Алилуя! Господи, благослови страната ни и народа ни. И сега те молим за всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Там, където са били с тех и помагай, пази ги от всякакво зло. Отново те молим за брат Васко в Лондон, в Англия. Изцери го, Господи, благодари ми ти за подобрението, благодари ми ти, че вече се храни, благодари ми ти, че се движи и ходи. Молим те, укрепвай здравето му, Господи. Съвършено здраве, слава да бъде милост за сестра Хавина, премахни болката в кръста, съвършено изцели, Господи. Слава да бъде името ти, благослови брат Димитър в Чикаго. Господи, води нашите сънародници към храма, води нашите сънародници в Чикаго, 350 000 българи има там. Боже, издигни служители, пастири, проповедници, учители, които верно да пропадат Словото Божие и там да се спасяват нашите брати и сестри. Господи, помилвай ни,
прости ни всеки грах, неправда и беззаконие, благослови сънят ти и почивката ни тази нощ. Моля те, благослови краката ни на мен, на брат Христо, на Панчо, и ако има други, които имат болки, на брат Васил, цели краката му. Господи, ако има и други, и цели краката и моля ти за моята сестричка. Ето и да има болки по краката и ставите. Тя си мисли, че може само с салата да се яде, но явно, че организма иска и калции, иска и други неща и затова те молиме сега да и цариш и да укрепи здрав. Доведи до спасително покаяние Михаил нейния. Взем и благослови дъщеря и внука и да бъдат живи и здрави. Сега всички заедно желаем да си се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живоящия, който Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме на равна Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, и на свята, селеста и апостолска църква, и изповядваме много решение за опрощаване на греховете, чакаме воскресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Батчо, нали приемаш критики, не бързай, объркваш ли. Като кажеш напред, и ние мъжки, и става време. И слушай, ти по момент тихнеш. Нали, извинявай, че е малко. Да. Нещо да кажа. Казвай, ако имаш. На тебе. За... Чакай, едно по едно, добре. Добре. Ако искаш, ти кажи. Ако искаш, ти кажи. Ай. Елисавета ми Нигуено. Да. Една градина, брат Петре, с дървета, безплод, се загради, е заградена, слушай, аз не видим, че се гради, заградена с пресни бетонни колци и такава светла ограда, мрежеста ограда. Една градина, част виждам от градината, заградена с
Ми да не се плашат. Това означава, че да имат защита. Господ ги награди. Кажи сега за тея. Когато повдигна дрехите нагоре в ръка, се вижда един стоящ бял гълъб. Мир. Гълъб е сигурно мил. Добре, кажи им много поздрави. Добре, казай, братки, другите. А имаше и за тях още... Да? Бяха някакви като три фигури женски и двете отстрани бяха бели, а посредата беше черна. И докато се малихме някакси отдолу ли, отгоре ли, почна да... Така на едните и почна да... да. Еми, да, тия черни неща са... мрачните неща, нали, да гледат по-така весело, но Бог ще ги осуди, то не става без неговото действие. За сестра Поли там, нали се молят и за близките и... За майки. Да. Не виждам много ясно, брат Петра, ама виждам нещо като тиква и понеже не го виждам, да чувам думите, тиква цигулка. Абе, има ли проблеми с бъбърците? Да. Баща ми има проблеми с бъбърците. Да яде тикви, не е? Да. Не, ясно, но чух тиква цигулка. Това чувам, това виждам. Нещо имаш ли за нея? Имам, да. Значи виждам ги, двамата седат на една дълга маса. Един я отсреща, другия срещу него. И? Това виждам се. А на масата имаш ли нещо? Просто стоят. На масата нямаш ли нещо? Не, нищо. Масата е празна, абсолютно празна. Не знам дали са белокоси, но виждам. Белокоса е жена с къдрава коса. Не, баща ми са с бяло. Баща е само. И не знам, виждам. Това виждам, това казвам. Много ядут. Може да е някой друг. Много ядут за това. Давай, давай. За брат Панчо. Да. Чувам 3-4 думи. Преди всичко е духовно. Точка. Преди? Преди всичко е духовно. Точка. Преди всичко слагай духовно. После материално. За болките му. Когато... Преди всичко, дори да отидеш на лекар, моли се, Господи. Да, да. Моли. Разбира се. Аз... Преди да тръгнеш. Да, да. Когато спомена и тебе и мене за краката, дойде в благодарят, топлина ми дойде по крака. Ай, да само да ти минути. Не ме моли сега. За Пантелей виждам една, т.е. носи каска с фенер, с прожектор. Да. На гърба има някакво оборудване и е облечен с зелена такава полушубка. Не, нещо ще правим. Фенера светеше ли? Фенера светеше ли? Светеше ли фенера? Фенера не свети. Имаш фенера, не свети. Не свети. Има фенерна каска. А отзад а той има оборудване, ще... има батерия и трябва да го включи да свети. Брате, запали свеща. Все още. Не, той е на светло. Той не е някъде на тъмно, е на светло, така че фенера не му свети. Но не знам. Ма защо трябва да свети фенера, когато е светло около него? Не, може и да трябва. Не знам. Ще дотрябва. Нали? Да, подготвам се. Когато стане тъмно, запалвай фенера. Да. За коя се фенера, срани? Фенера е Божието Слово. Взимай от Божието Слово. Що стане някаква... Връжда, мрак, тъмнина, там. И това, което споделих, когато виждам мрака в нечи, в една душа. Ами да когато, виждаш мрака... Когато го виждам. Това ще... Когато виждам, еми, искам да кажа, да го казвам. Кво значи мрак? Неверие и омраза. Това е мрак. Неверие и омраза. Да, трябва да се променят нещата. Добре. Където трябва да изобрят. Спомена се за молитва. Аз му прощавам и ти му прости на това, което виждаш мрак. Защото той е в мрак. Да. Той е в тъмнина, целият свят е в мрак. А ние вместо да се молим за тия хиво. Аз и прощавам също. И прощавам. Да. Добре, казвай хората. За Емилия нещо спомена молитви. За коя Емилия? За гърба? А, не, не, не. За нейната Емилия и Кристина. За гърба е най-мина. За Еми, аз... Не беше нещо ясно, ама... Ще го кажа, една дума чух непослушна, ама... Това е... Не съм сигурен. А, не са послушни, тя знае, че... Не съм послушни, ти и двете. Не, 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 не,
А? За тях имам различни... Чакайте, бе! Абей! За тях имам различни маски, и весели, и тъжни. Абе, те са болни, момичета, бе. Какво искате да бъдат послушни? Те са болни. За някоя миля, която нещо в кръста и така нататък. Молитва. С болки в кръста. Емилия. Еми, не беше много, но чух една дума, защото не знаех за какво става въпрос, чух една дума, непослушна. Непослушна. Само чувам и предавам нещо. Ама да ти да не си му се качила за главата. Така. Брата си, това е много сериозна работа, защото Панчо преди малко ми няма да го разказвам един сън за... Когато жената се качва на главата на мъжа, действително тя маха от главата на мъжа Исус Христос. И заменя Христос. И не може да има благословени, където Христос го няма. Мъжа може да е кротушка, да е много кротък, няма благословение. Христос трябва да бъде главата на мъжа. А жената, главата да е мъжа. Дали вие сте много инициативни жените, по-се досещате, но всичко да мина през мъжа. Предлагам мъжу така да направим, така, а не, така ще го направим. Ако кажеш така ще го направим, вече съм се качил на глава. Нали? Така ли е, Панч? Така ще го направим, това ще бъде. Каквото аз кажа. Тогава е лошо. Да, Цецка, и за вас се отнася. Дай му се кажеш на Васил. Каквото Васил каже, това е. Може да е грешно, аз ви казвам. Бог ще го направи не грешно. Когато жената се покори на нещо, което е грешно, което мъжът го предлага, Бог ще го направи да стане добро. Нали? Той предлага нещо лошо. Жената се съгласа и то става добро. Защото Бог променя нещата. Обаче, когато се налага тя, макар че мисли, че е права, това е истината. Аз съм права. Всичко ще... Тая правда ще стане кривда. Защото Бог ще се отмести и всичко пропада. Казвай, брат Христо. Не се чуди много, казвай. За брат Васил. За... Ти имаше премежди малко пред тук тия дни, нали? Това му беше за предупреждение. Точка. Това му беше за предупреждение. За какво? Абе, не се болихме за Галя, бе. Да. За Галя после ще ти кажа сега, но дълги широка тема. И за господин Бойко Борисов ти май се моли за защита, нали? За защита, да. И ме чух това тия три думи. Ще го защитя. Амин. Точно. Ще го защитя. А, мерси, това е важно. За Бойко Борисов виждам го облечен в парадна униформа военна. Той е генерал. Значи генерал. Милиционер с лева униформа си има генералство. Да. За генералство униформа. Така за, за тебе, за кръка. Един път има и още едно. Значи виждам една хромирана тръба от под коляното до глезена на самия ляв кръж. Не знам. Някаква стабилизация ли е, какво е, не знам. Това е тази тръба. Да ме пази Господ. Тръбичка, не. Метална е и хромирана, но блести просто. Нали, да, Свети Георги му слагаха метални нажежени такива някакви. Не, аз... Тук не е нажежен. Тук не е нажежен. Просто тръба. Да, но аз съм хромирал. Аз съм го казал много пъти. Нали, като ходихме във Франция, когато беше на екскурзия там нещо, и беха тия, в Париж бехме, и рейса беше се запалил и докараха един рейс, една таретайка такава да ни карат, нали, и натам, на сестра Луиза, царство и небесно, тя почина. Е седела на седалката, която е над стъпалата и краката се видели висели във въздух. И като отиде там в Париж, направо я вкараха в болница, толкова ми бяха станали.
И назад нямаше кой да седи там и аз седнах там. И като се върнахме оттам и моите крака толкова, нали? Две денонощия, краката ми висят надолу. И молих се, пих разни отводнители, не знам какви, но обаче не спадат. И един ден, една нощ фактически, сънувах. Моите в спалнята, едното легло е така, а другото е така. Нали? Сънувам, че ставам и на другото легло седи един мъж с златни бутуши и ми се усмихва. И чу, свети Нина. Нали? Това виждам, това казва. Свети Нина. И като се забудих, погледнах краката от Нина. А свети Нина са го резали само там краката и са го горели. Точно в краката са го мъчили. Нали? И може би, не знам, му е дадена такава власт. Но аз не съм се молил на свети Нина. Обаче дойде една сестра, с сестра ми ходихме в ДЗИ и там шефката на ДЗИ ни подари по един календар. И този календар съм го служил отгоре на радиото, едно радио Латвия си стои там от памти века. И дойде една сестра, викаме, искам нещо за житието на свети Нина и тя вика, ето го горе там. Е. И сега, протестантите казват, няма никакво значение. Обаче има значение. Нали, то Господ ме цари, ама каза ми се, свети Нина. Как да го сега да го, понеже ми е дадено така този сън, не го казвай, защото ще повярват в светиите. Вярваме светиите, те са Божии служители. Господ, ние не имаме представа и се правим, че всичко знаем. Не мога всичко да знаем. Да видим някакви отдевете на вече. Ало. Добър вечер. Ами в църквата съм и момента. Кажи, ако имаш някаква нужда. Да. Не. Еми, сега ще се помолим сега за тебе, Господ, да унищожи това. Има някаква проклетия, може да е родово проклетие. Добре, защита от това. Предлагат и събота следобед, точно когато е голямата. Е, сега се помолим. В момента сме на събрание. Добре, Стилиана. Стилиана. Добре. От Италия се обажда Стилиана. Всичко ѝ върви наопаки, почне някаква работа, пропада. Обаче знаха и жената на брат и се занимава черна и бела магия. И да се моли да се защити. Защита. Еми, какво да ги правиш? Те не знаят какво правят. Може да си прави сметка, дай да я ликвидираме, да ние да вземе всичко и като вземете, какво ще прави? Добре, има ли други? Има. О, казвам. Може ли? Брат Христо. Да. Обади ми се Леля от Варна, на Яса майката. А, да. Да се помолиме на малкия ми братовче за момиченството, за изцеление на коляното. Коляно. Защото от 4 седмици не може изобщо да си го свира. Да. Добре. Брат Христо разпространява семена, разхвърля семена. Ама какви бяха семената? Жито или? Не знам, не мога ти кажа. Просто отхвърля семена. Нещо сея, добре. Така е. За Путин. Значи виждам го облечен в тъмно син костюм. Марширува е така, както маршируват войниците.
гвардейците, като върват в някаква голяма зала, пред на залата. Ама не се вижда отзад, има ли хора, няма ли. Само го виждам как марширува, така го правя. Абе, аз четах нещо в интернет, че обвиняват го в Русия, че е поставил на снабдяването ли, на търговията ли, някакъв страшен бандит, който е известен като крадец и разбойник. Обаче Санкт Петербург се направо са гладували и там хората казвали, че вече се едно втора, като във, може би, помните, нали, блокадата по време на втората. И сега същата блокада. Обаче това бандит, който Путин го е поставил, се е справил продоволствието и е напълнил сам Пут Петербург с храни, с плодове, с всичко. Макар че е такъв бил криминален престъп. И затова сега по телевизията говореха нещо за него. Ама това не е моя работа. Нали? Въпросът е, че той е преценил, че той ще свърши работа. А он като не върши работа, нали, може да е съвършено чист. Съвършено има в историята там за Петър Първи, че дошъл при него главнокомандващия Западния фронт и Ваше Величество, дойди, сме готови да измрем за вас и за родината. И той казал, глупак, защо сте ми умрели? Искам ви живи, бе, защо сте ми умрели? И паща там един войник и казва, ти ще командваш фронт. Един войник започва атаката, битката и тогава руснаците побеждават. Не ми трябва да умрели. Победите, живи. Така че и тук не е моя работа сега. Той е глава на тая голема Русия. Аз да кажа, защо е служил този бандит там за да осигури продоволствието? Еми негова работа. Ама тук нашите журналисти бър-бър-бър. Така че и ние не е наша работа. Всичко ще стане явно. Моля? Всичко ще стане явно, крайна сметка. Ама то се вижда всичко. Всичко става явно. Опазване на България от бедствия. Значи виждам един войник в светло-синя униформа и с шапка такава, като на английските войници, голяма черна рунтава. И е взел едно барабанче и барабани по барабан. Еми, Бог предупреждава. Покайте се, за да не има бедствия. Това се отнася и за сега за наводнението, нали, видях като ги дават по телевизията, бягат там, в Мексико ли бе? И тук на гърдите им черепи кости, младеж. Еми, какво търсите, нали искате, ето ви черепите. Черепи кости. Това го чух, нали, на сън. Който облича дрехи и обува обувки с черепи кости, отваря тялото си и дома си за дух на смърт. Ама жалко отваря. Е, че малките деца ги обличат с такива дрехи и нема, бе. Дават... Да. Сестра ми отива и купува на една наша братовчетка, внучката има бебе. И е купила едни такива обощета, маники, тоя е още не мога да ходи. И тя е казала, ама да Ивани, виж какво си ми купил. Череп и кости на бебето, на... е какво е това? Това обмишлено се прави. Да, държи, така е, да не се види. Друго има? Има, да. Да. Така, за хората, които страдат от болки в краката. Трима сме. През нощта или вечерта, така в тъмно, излетя изтребител. Ама дали от самолетоносач излита или от някое летище, не знам. Надяваме се всички, които ни боли левия крак. Вижте сега. Милия, може ти го. Добре ли е сега? Добре, да. По-добре. Левия крак. Мен не боли левия крак. Не му боли левия крак. А сестра Гинка, левия крак. Аз не се усещам и мен левия крак също голям. Левия крак. А какво става в тия леви крак? Не, аз съм стъпал до това. Аз имам от 50 години и това мой. Хем съм левичар. Брат Васил, не му боли левия крак. Е, все левия крак. Какво става? Нещо
Олевявате в разсъжденията си. Олевявате в разсъжденията си. Олевяваме, ставаме леви. Нали, революционери. Не, напротив, там боледува. А, там не боледува. Левото. Има разлика, теб не те е болял до преди един месец, нали така? Кое? Теб не те е болял кръка до преди един месец, не те е болял, нали? Не, не ме е болял. А мен ме боли от 50 години, като последните две години се изостря. Има? Това въпрос, че има разлика. Абе, вижте, аз сега имах едно видение, оня ден. Нали, молих се за този леви крак и видях една шепа такива диви кестен. Рецептата на сестра ми. Рецептата на сестра ми. Те трябва да се върят или да се пекат? Не бе, тя не можеше да се отваря ръцете сутрин така и вземала по три кестени и спи с тях. И лекарът е казал, не знам какъв артрит, артрит някакъв. И вика всичко и че с тия кестени, като започнах да спа и ръцето ми се оправи. Има нещо. Аз съм чел нещо, че див кестен, когато имаш проблеми с кремата, да шмъркнеш малко. Така, прах от див кестен. Ва има някакво лечебно, нещо лечебно, ама Господ го знае. Сега аз това видех една шепа кеста. И сега ще си вържа тук на глезена тук малко. Или пък си сложа в чорапа два глезени, такива кестени. Така. За отче наш, молитвата да. Като произнасяхме, чувам две думи, бъдете свети. Амин. Бъдете свети. Искам да кажа едно свидетелство по повод на хора, извършили добри дела. Аз преди доста години си счупих крака и ме пратиха в Пирогов. Баща има да кара в Пирогов. Влязах там в травматологичния кабинет. Снимаха ме, нали? Лекарите гледат, викат, нищо ти няма, няма счупено, а аз не мога да си стъпа на крака. И както и да отивам си вкъщи, трябва да се върна явно да трая, да отшуми травмата. Това по друг начин не става. Обаче ми дават само 5 дена отпуска и аз трябва да тръгна на работа. Върва с патериците, обаче шефа ми ме среща и вика, отиваш си вкъщи, докато не се оправиш на моя отговорност, оставаш вкъщи. А ако не ти дават отпуск или болнични. И отивам петъка, обаче ме боли кръка. Фърлих патериците да видя какво става. Жестоки болки. И петък отивам при друг травматолог, пак Пирогов, казва счупена кост. Обаче вече е късно да се гипсира и да се прави каквото и да било. А почнало да се заведе? Почивка. Почивка и там след известно време ще ти се даде ми болничния, колко там трябва. Изтече ми болничния и аз тръгнах на работа 3 дни с батун. Но какво направи Господ? Чрез лекарската грешка не ме гипсираха веднага. А иначе щеха да ме гипсират така, че да не мога да мръдна 35-40 дена. А колкото и да е, аз така малко по малко се раздвижах, не бех труп. Ходех и количка ми докараха и с количка се научих да вървя. И моите роднини ми викаха как издържаш. Викам Господ. А и Бог ми даде по какъв начин да живея, как да се храня, въобще какво да правя. И гледах всички свидетелства в интернет на братя и сестри от сайтовете, от всичко, четех Библията. Значи имах нужда от почивка. Травмата не беше много жестока, въпреки че имаше счупена кост. И кой направи без гипс коста да зарасне? Не е ли Господ? И Бог употреби. Извинявам се, че ще кажа че за колегата, че е нечестив лекар, защото е сгрешил, ама чрез грешката Бог направи чудото. И как да не вярвам? Има и други случаи, при които чрез, се е случило така, че Бог ме изцери по чуден начин. И така, че вече 15 и повече години не пия никакво лекарство и Бог ме изцерява по чуден начин. Какво да кажа? Брат Христо, почивка. Спри, сваква, ол, не говори. Сега съм психолог.
Сега съм без кола да обърт. Благодаря на Бога за всичко, което е направил и си спомням за много хора, които са ми направили добро и няма да ги забравя никога. Това са абсолютно непознати хора, които са ме срещнали, не съм ги познавал и са ми направили такива добрини, а понякога роднините са ми правили така... А на роднините трябва да правим. Така че... Благодаря на Бога. Друго нещо? Просто искам да ти дам нещо. Само стих от Библията. Това, брат Христо, няма какво да се разправяме за чудесата, ако това ми даваш. Чудесата ти прави Бог. И нема нито един човек да се оправдае пред Бога, че не е видял Божите чудеса. Така казва апостол Павел. Като погледне и разглежда творението. Погледни един слънчоглед. Как е наведен така в такова, за да може да се напълнат всички да бъдат еднакви? Слънчо гледа, вземи го и гледай. Погледни царевица, как е наведен. Погледни едно цвече, как е устроено. Погледни, нали, знаете, това е вест, нали, за някакъв професор, дето казал, ай, Бог е направил крушите, но защо ги направил толкова малки, да ги направи като дини, като тикви. И в това време е паднала една круша, ударила го по главата и той казала, добре, че не може. Господ си знае как да го направи. Той е направил всичко. Е, затова дините и тиквите са долу и стават теди. Крушата и да те удари, може ти дойде къла, но не имате това. И така, че нема оправдание. Вглеждайте се в творенията. Гледайте се във Вселената, прочетете малко астрономия, да видите какво, какви чудеса са. Ама и в себе си да се гледаме пак е... Ама и в себе си, нали, ето той, ако давам пример, Чавдар Дъргойчев, че нали той комунист си, беше човек, както и да има, обаче казва, аз познавам анатомията на човек. Не може това да стане, да бъде от случайно. Такава хармония и такава промисъл има за всяка клетка, за всяка система, да. Всичко е подредено. Да. Има един инженер, който го е направил точно така, както трябва, макар че тия масоните наричат Бога архитекта на Вселената, ма той наистина е архитект, и апостол Павел го нарича архитект. Архитект и строител е Бог на цялата Вселена. Така че няма оправдание. Това са чудеса около нас. И Бог върши чудеса и в живота ни. Стават премеждия. Панчо Кол му помна неговото свидетелство. Не може по законите на вероятността там. Ами стана случайно. Няма случайно. Нищо случайно. Не може. И аз съм претърпял една катастрофа, където се обърнахме на горско летата. Един камион, пълен с 20 души работници. И всичко, камиона ни затрупа и от тия 20 души и 4 души в кабината никой не беше получил една дръскотина. Плюс, нито един. Как? Освен с зайчета. И аз носех една кошница с една зайкина и 12 зайчета, запомнил съм. Цяла кошница и шофьора, като видя зайците, че лазат там по метровиците. Те зайци са нечисти животни, те са виновни, обаче един от мъжете вика, абе, зайците не са ти виновни, бе. Ти си виновен, че си търнал без спирачки, бе, човек. Та, така че, как може да стане? Как си го обясниш това, да се обърне на горско лета, камион, и отгоре метровица и ни затрупа един бе толкова да си отдръскал нещо. Опази ни Господ. Чета някакво свидетелство с някакъв американец. Най-големата панчоя знае, най-големата самолетна катастрофа, където са 700 души са загинали. Не, 500 и няколко, 550. 550 души. Два самолета изгарят. Обаче той е наш брат. Тръгва. Нали, да пътува и се моли, Господ да го пази. А в това време майка му е на колене и се моли за него. И като
се удрат самолетите, вика отгоре на самолета се отвори като люк нещо, отвор. Но не мога да излезна, защото има отвор отгоре. Но се моля, Господи, ти можеш да ме спасиш. Не знам, не помня кой, какво е станало. Но ме изсвърли, вика една сила нагоре, аз изсвъркнах през люка. През люка и останах жив и здрав. Той може и да го забрави това. Самолетите, като са се ударили предната част на американския самолет на Панама, е останала здрава и пилотите са оживели американците, докато другите са загинали. Но една част от единия самолет има оживели хора. Има оживели. Но това са катастрофата, мисля, че е с най-големите жертви въобще в авиацията, доколкото знам. Както и да е, мисълта ми е, че нищо не е случайно. И когато се прибира, майко, какво правиш? Моля се за теб. Добре, да се изправим и да тръгваме, няма други откровения.